Студио и война представя Град Тран, 10 май 2022 година. Абитуриентски бал на Сергий. Випуск 2022. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, 10, 11, 12. Аплодисменти за най-красивите абитуриенти. Ключека пускаме за новите студенти. И до 12 иска всички да броите. И тази вечер даже може да не спите. Аплодисменти за най-красивите абитуриенти. Ключека пускаме за новите студенти. И до 12 иска всички да броите. И тази вечер даже може да не спите. Аплодисменти за най-красивите абитуриенти. Ключека пускаме за новите студенти. И до 12 иска всички да броите. И тази вечер даже може да не спите. Аплодисменти за най-красивите абитуриенти. Ключека пускаме за новите студенти. И до 12 иска всички да броите. И тази вечер даже може да не спите. Красивите абитуриенти. Ключека пускаме за новите студенти. И до 12 иска всички да броите. И тази вечер да